Ко дупи, бе! Жала, ай стига, бе, нема, майка. Ще дрехте, моля ти се. Ей, сега се дичам. Ева. Ева, почук, ева. Какво става, Жал? Тук паза на баба мозъка, бе. Какво пазиш? Някакви проблеми, бе. Какво пазиш? На баба мозъка паза. Но не бе някой... Черен циганин. Това не се вижда хубаво. Много болен и много глупав, ей. Много болен и много глупав. Майки да си. Кой бе? Аз. Има ли тук престъпници? Има от време на време се появяват, ама аз си ги оправя. С десницата. Като го ударя има надолу окото и той избяга. Я кажи, какво ти вика да фите само? Той вика да фите само се беше. Преди да блъскаш, баче Кико! Бре, бъскаш, баче Кико! Бре, бъскаш, Кико! Аз пред... С теб ви казвам. Път! В окото има надолу окото. И го пращам да спи. Бава се го майка. Грустно носиш. Жала, вари седни там и се виши дрехте. Я се обърни един копиш отзад. Дай един какво пише. Мари... Бач Кико, спри да блъскаш! Ба, измори се да е.